Здравейте, приятели! Искам да ви кажа едно нещо ме дълбае отвътре. Смисъл този YouTube няма, защото последни пъти качвам видеа за рок и метал и полезно съдържание качвам. И се надявам да спечеля нещо от този YouTube канал, но нищо не се печели. Просто е дразнещо, канала се срива, намаляват гледанията в самия, където се гледат, нали, самите гледания, колко се събрал това, просто падат изведнъж, се срива всичко и часове, каквото се събира, всичко пада. Тъй че ще го спирам този канал, както съм спрял вече към 10 вече, които за нищо не стават. Стават само за да си гледаш клипчета, друго не. Много съжалявам, но няма смисъл повече. Може да влезете в новинарник.online, да прегледате сайта ми. Така, значи съжалявам.